Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили. Въпрос свързан с австралийската гран-при на Димитър Торчев, който се интересува от това да попита какви са точните регулации и правилата на ФИА при загряващата обиколка преди старт от място. Има ли изискване за 10 дължини зад формиращата кола и така нататък. Значи, вижте, говори се доста за тези 10 дължини и Макс повдигна по радиото въпрос още в хода на състезанието. Ако имаше подобно нарушение, със сигурност то щеше да бъде наложено. Да, по принцип, особено след събитията на Моджело преди известно време, беше отново много стриктно преразгледана тази точка от регламента, че водещият автомобил не трябва да изостава на повече от 10 дължини, другите също трябва да поддържат някакво сравнително близко разстояние една от друга. Ако имаше нещо подобно, това са правилата. Не бива да се отдалечаваш много, за да забавиш колоната, да създаваш предпоставки за някакъв тип инцидент, какъвто имаше тогава. Така че в това отношение няма някаква промяна, но това не зависи и от това дали ще се подредят на стартовата решетка или ще продължат да се движат зад автомобил за сигурност. Има си го като изискване. Мисля, че те го следят сравнително стриктно да се спазва. В крайна сметка заслужаваше ли Хамилтън наказание? Според мен отговорих на въпроса, че ако имаше подобно нарушение, вероятно щеше да бъде наложено наказание. Не са установили, не са го видяли, не са открили подобен тип нарушение на правилата и затова наказание нямаше. Това са неща, които вече се следят доста ясно и според мен да, на пилотите от кокпита се струва картината малко по-различна от реалността. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с Клоп.